Забранени са и екскурзоводските беседи, уточни директора на Регионалния исторически музей в Русе, професор Николай Ненов. Да припомним и едни специални условия на във всеки музей, и на открито, и на закрито ще има указания за посетителите и ще трябва да се спазват. Указанията в музеите на затворено са доста повече, към 12 точки. Разбира се, социална дистанция, еднопосочно движение, носенето на маска и разни други такива неща, повечето задължения, разбира се, са за хората, които работят, за почистването, за следене на дистанцията. На античната римска крепост Ексагинта Приста е въведено еднопосочно движение, указано със стрелки. На входа ще се предлагат ленти с дължина над 150 см за спазване на социална дистанция. Там ще може да се види новия интерактивен модул от амфори, които представят различните стоки и товари, пристигали на някогашното пристанище. Да кажем, че в събота от 11 часа на Ексагинта Приста ще има едно малко представление. Разбира се, на входа ще раздаваме ленти, които са по метър и половина, за да се спазва социалната дистанция, а Илия Давиджиев ще чете камилски приказки от микрофон, за да има разстояние до всички. Утре ще отворят за посетители всички останали музейни експозиции без къщата на Калиопа. В историческия музей могат да се видят две невиждани изложби до сега. Едната е с порцелан, който разказва историята на Великото херцогство Люксембург. Една наистина много добра изложба, която изкушава. Както и тази изложба с фото си от целия свят на визуалния антрополог доцент Васил Гарнизов. В екомузея може да се види изложбата, която е със спомени на финландски туристи от българското Черноморие от времето на социализма. При това за първ път те виждат храни като шопска салата и други такива гювече, да речем, но и виждат българите. Самите те казват, ние бяхме като цветни пеперуди сред местните хора. Защото знаете, противопоставянето на двете системи в този свят наистина разделя хората. До голяма степен можем да кажем, че експозицията в къщата Захари Стоянов е обновена и мисля, че тя ще изненада много хора. От следващия уикенд се очаква да отвори за посещения и музея на градския бит, известен на русенци като къщата на Калиопа.